И отново Чоман, включване и на Елиаш, който е намерен отлично сваля към Георги Божилов. Неговият удар от границата на наказателното поле е крайно разочароващ. Топката бе избита от краката на Рашани и хубаво подаване към Мапуко. Храдецки внимава. Много Божилов. Удар с левия крак, точен. Пуки има пространство. Темо Пуки, точен изстрел. След това Пуки към Ериксон. Той отправи удар, който ще бъде записан като точен. Хил Сагер. Елмандер. Венци Василев много агресивно. След това шут, който не е точен. Половината на Беро е да затрудняват българския тим. Сега малко повече пространство за Делев. Справи се с Ларсон. Делев стреля точно, но без никакви проблеми за Лукаш Храдецки. Сега още едно хубаво подаване към Делев. Този път с левия крак. Спасяване отново от Храдецки. Йохан Ларсон да центрира. Ето го подаването. Точно към Албрехтсен, както стана и гол в Стара Загора. Сега шут. Успява да центрира след това Ньоргар. Това добра работа на Иво Иванов. Пас за Елиаш, няма засада. Възможност за Берое. Това е Елиаш с шанс. О! Какъв пропуск! Да подаде както трябва. И общо след той го направи. Но Спас Делев пропусна. Делев. Ето го центрирането. И отново няма гол. За Берое. Албрехтсен центрира към Елмандер. Там е Венци Василев. След това опасен удар от въздуха. Печели още някоя друга секунда. Сега Ериксон в наказателното поле. Ериксон! Ударът му не е точен.